jogo. Partiu em posição legal. Munhoz. Munhoz. O componente do Tigrata Sadiata. Данило Асприя, това е опасно. Данило Асприя влиза на скорост. Асприя в наказателното поле търси позиция за стрелба и гол. Литекс повежда с 1-0. Това, за което ви говорех, Данило Асприя е много опасен, когато получи топката на скорост. Да бъде спирана играта, въпреки че Рафа Перес бе фаулиран. Данило Асприя смени рязко посоката. Още едно докосване на топката и с левия крак в долния ъгъл на вратата, пазена от Христо Иванов. Без никакви шансове за него. Литекс вече има аванс в резултата. Вижте колко близо до крака води топката Данило Асприя. Изява в отбрана за Монтана. Данило Асприя. Пак влиза на скорост. Поредица от финтова на Асприя. Затвори ъгъла си. Турението. Данило Асприя. Влиза на скорост и пада в наказателното поле. Вдигна ръцете си Асен Георгиев. Да видим дали имаше контакт. Не, тук трудно ще се прецени от... Асприя. Удар на Асприя. Това на един за Литекс. Винисиус гледа към небето и може би благодари на Господ, защото той има вина за попадението на Борислав Вълчински. Стана 2-1. Отново нарушението. Асен Георгиев с дясната ръка. Но е факт, че Данило Асприя само това и чака. Добра игра за първа топка. Данило Асприя се понася на фланга. Веднага получава Данило Асприя. Малък ъгъл пред него. Подава на ниско по тревата на Данило Асприя. И спасява е Христо Иванов. Към Данило Асприя. Вдигне главата Данило Асприя. Видя свободния Рафа Перес. Добре опита в обратния ъгъл.